И добре дошли, хора. Аз съм Алекс и днес искам да ви кажа едно нещо. Нов телефон. Аз снимам клипове. Естествено, че там снимам клипове. И оттам играя Clash Royale. Какво мога да правя там? И като играя Clash Royale, нали разбирате, значи, че съм горе-долу добър. Не мога да ви обясня. Имам нов профил, ето го, Games Master. Ето, Giant, ми любимата карта, втори левел. Аз съм първи в арена. И тук не ми трябва толкова много пари, просто за това си купувам карти, такова отварям. Не ми трябва толкова много пари. Иска да е някаква хубава. Окей, това е много хубава карта. Защото много искам, ще махна, мисля да махна арчерите. Тъй като много става скъп. Ще имам за една минута пауза и след малко се връщам. Добре, продължаваме от този профил. За да започваме да играем. Първа арена съм още. Съм че много хора атакуват. Добре, нещо много зле. Започнахме, ама тук мога да се върна аз, защото съм аз. Нямам интернет. Така ми показва тук валкирата, може би ще се справи сама. Сигурно, защото това е валкира, все пак нищо е първи левел. Горе-долу тук се върнахме доста в матча. Направо ние даже ги водим с доста, с кога мога да се взема по всяко време. Ние две коли взехме. Тук пуснах принца просто така да помогне на моите карти. Още принцът е жив. Хора, принцът още е жив. Не през Валкирия дори. Хора, представете ли, принцът беше още жив? Дали ще го уби? Няма, поне малко забавя. И ще ми даде малко шанс на моят Джан да удари доста пъти и да вземе и другата кула. Добре, тук ще пусна един кнайц също. От Валкирия и нека да го разрушим. Няма да стане, точно такова принц, който нищо няма да направи, защото е принц. И аз много знам как се защитавам, като има скелети. От тук нямам никакви скелети, не знам как се защитавам. Значи, аз си не съм го такова, майка мила. Тук доста хубава атака правим, ще взем и кула. Бум. Ако само си вървим, да. Аз много мразя да се върти. Отварям един краун. Това е добре, защото аз много използвам. Giant 1, добре, перфектно. Но Goblin Hut и... 13 Archer. Перфектно, Goblin Hut. Добре, 50, 20, тук ще се уледна. И тук нещо става нямам. Добре, просто обичам да грейтвам карти, хора.
Преще в класа, се да лесна, там не е толкова добър. Ето Марсо БГ, нашия приятел. Ама този клан не е добър и левкам, защото е тъп. Искам да уча в някакъв, който прави поне 9. Поне 9. Точките са някъде 15. Че 11 съм такова. И да са поне 48. 47. Добре, тук има някакъв. Те само ноли правят, бе, с много слаби. Добре, ще нареди още малко повече екрана. 19. Значи са 21. Двойка. 4. Няма ли то се добър някакси? Двойка. Няма ли някакви с десятка, примерно? Но ще пусна такъв хубав клан търся, защото те са много тъпи. Виждяхте, че правят поне 5. Искам 11, поне 10 пик. Голям биг бой. Тези бяха лъпни. Искам да напишат ЦСКА. Чуйте, че още с клавиатура не е само това. И ние пишем ЦСКА. ЦСКА. Кой да ти може? Освен ЦСКА, той да. Добре, 12, 36. Добре, тройка. 0. Осмица, то са добър. Този колко прави 0. Този прави 1. И ЦСКА. На този ЦСКА третия, който лехме на хваля. На този това е ЦСКА. Не мисля, че някакъв умрял. Се путам клан. Искам в България някъде да си остана. Трети В клас. Аз съм трети А. Четвърти А бях. Българска мафия. Мафия е... Бум. Мафия е... Pro Legends. То се може... Вижте, тук има някакви доста добри, има някакви 9, където правят с мене 10, трети В, четвърти В, единица, някакъв си Challenger, БГ Варна, те с майко кол лидера направо 6. 150 и нещо. 100% не съм дали дори Legendary. Добре. Беке фана, аз ги гледах. Те са добри. Те
са обаче много трябва да направя толкова. Меме. БГ меме. Те са добри. Да, правят 180. Тук дали кикват. Аз в клан влязох. Да, тук кикват. Аз съм Илдър. Какъв беше този клан? Аз съм Илдър. Ръпа сялкото. И тук не кикват, честно. Поеко много хора влизат. Майко. Този някакъв не такова хора. Е такова, ама не си са мембъри. Не елдери. Ай, още и 2-3 мача да изиграм. Ще го сега. Валкерът е много яка лош. Тя е много яка валкерът. Може често да ви кажа, валкерът може да прави всичко. Бебито е много тъпо. Па всеки го знае, бебито е тъпо. Он взема доста на защита. Ето, бихме тук. Я сам скучно живу. Добре,
Давай го пусти. Ето. Май само да е такова ли? После само дигнем отново. Още едно да играем. И ще продължим. Тук май ще имам 3 крауна. Тук е направо тези, които вършим, защото те са много слаби. Мечко! Пускам, за да не изчезва. Чакайте само тук, знаете да се такова. На 10 левел. Да го направя 4 левел, защото за сега го използвам. Никога не изглежда си таком. Искам да пека. И това беше от бай-бай от мене.